Прогнозата за времето достига до вас с любезното съдействие на Метео ТВ. Минималните температури на въздуха ще бъдат от 14 до 19 градуса, по морския бряг до 19 градуса. Сутринта по Черноморието ще има облаци, които ще се уплътняват. По Южното Черноморие ще превали слаб дъжд. След обед над западните райони облачността ще се увеличава, валежи обаче не се очакват. Над Добруджа облаците бързо ще намаляват до слънчево време. В района на Шумен времето ще бъде слънчево и топло, а дневните температури ще достигат 29-30 градуса. В неделя ще има облаци над цялата страна, като по Южното Черноморие ще има възможност за слаби превалявания. В понеделник преди обед времето ще остане облачно, след обед над страната ще има повече слънце. Във вторник, след временно намаление на облаците, след обед от юг отново облачността ще се увеличи, ще има слабо захлаждане на времето. Сряда ще има значителна облачност, но без валежи. Над северните и централни Балкани ще има много слънце, а над Черноморието облаците ще се увеличават под влияние на слабо изразен вихър над Мраморно море. Валежи ще има над северните части от Европейска Русия, Скандинавието и над Западното Средиземноморие. Сме Метео ТВ, винаги информирани и подготвени за капризите на времето.